Искаме просто да научим имената на кой и кой е началника. Има ли началник, няма ли началник, организация има ли или анархия? Омърта. А чакайте, това не е мафиотска структура, това не е Коза Ностра. Няма какво да се крием тук. Това е, вие сте длъжни по закон да кажете, ето този човек ни дава заповедите, говорете с него, ако той промени заповедите, ние ще ги изпълним. Но вие, това срам ли е сега в момента, което демонстрираме? А тя на петолъчката е на подобление.